страна ще бъде разтърсена от нещо сензационно, нещо легендарно, нещо, което всички са чували, но малцина са виждали с очите си. Една тайна ще бъде разкрита. Една сватба ще се превърне в новина номер 1 в държавата. Една любов ще бъде възкресена от пепелта. Ексклузивно! Сватбата на митичния подземен бос Георги Илиев и жената на живота му. Ето как започва приказката. Датата е 24 април 1994 година. Часът е точно 12:14 на обяд. Мястото – Централния Софийски булевард Витоша, ритуална зала Триадица. Буквално след минути ще се състои най-знаковото събитие в подземния свят на България – сватбата на Георги Илиев и бъдещата му законна съпруга Мая. Събитие, което притегля на едно място героите на тогавашното време. Момчета, които през деня са усмихнати и приветливи, но когато падне нощта, дори и собствените им майки не могат да подозират за делата им. Момчета, които за едни са добре облечени бизнесмени, за други рекетьори, а за трети просто неизбежното явление на прехода. Това обаче са само предположения и догадки, митове и легенди. Истории, които се носят от ухо на ухо от десетилетия. С тези хора ще ви срещнем през следващите няколко седмици. Седмици, през които държавата ще се тресе от дебати, коментари и слухове за връзката и приятелството между живите и мъртвите, между политиката и бизнеса, между светците и грешниците, които си поделиха държавните куфарчета с изчезналите милиони. Тези анализи обаче оставяме на колегите от сектор Криминален, а ние ще ви представим онова, за което другите отново ще пишат. Кадри, които в продължение на 20 години са останали строго засекретени и никога не са били публично достояние. Ще видите хора, за които само сте чели, но никога не сте виждали на телевизионния екран. Ще чуете гласовете им. Ще ги видите в ситуации, за които никой не е подозирал. Ще научите как се раждат най-влиятелните фигури в бизнеса. Ще разберете за приятелствата и предателствата между най-важните за онова време. От главния до последния. За пътя, който босовете извървяват от чушляковите анцузи през актуалната пясъчна куприна, докато стигнат до върховете на модната индустрия в Лондон, Париж и Милано. Но всичко по реда си. Младоженците пристигат в лимитиран модел на любимата марка на Георги и Мая. Возилото е с десен волан, а за това, че колата е скоро внесена от чужбина, говори регистрационния номер, който е английски. Хора от най-близкото обкръжение на младоженците бързат да им отворят вратите, а грациозността на Мая Илиева е видима дори в най-беглия жест от нейна страна. Кум на младото семейство е Румен Маринов Нарциса. Той е един от основните съдружници на Илиев. Според градските легенди, братът на Георги Илиев, Васил, е този, който насърчава сватбата му с Мая, като по този начин се опитва да предпази брат си от изкушенията, които стоят пред всяко едно момче. Купони, секс, алкохол и жени. Висаджия номер 1 тогава е благословил връзката на брат си с жена, която според него ще пази и почита семейните ценности. Чуйте за първи път в телевизионен ефир и гласовете на Васил и Георги Илиеви. Къде е? Чакай да видиш. Аз съм пиян. Защото не е пиян, направо бъдем. Работата е ясна. Ево да не снимай тук авестни спорта. Давай, цъл път няма да има такава. Хора, които са били в близкото обкръжение до Георги Илиев, твърдят,
че Майя е била единствената, която е можела да укроти опърничевия му характер. А любовта между двамата била толкова истинска, силна и страстна, че не приличала на никоя друга. Румене, къде е Георги, защото вече ни викат вътре? Айде да бягай, идвай. Георги, викат ли? Дори 8 години след смъртта на страховития бос на Виз-2 Жоро Илиев, истерията по него продължава. Много от емблематичните фигури на тогавашния престъпен свят днес не са между живите и това прави кадрите, с които разполагаме, още по-интересни и пикантни. Не са просто кадри, а цялата сватба от началото до самия край. Едно към едно. През следващите няколко седмици поверително от НЛ ще ви направи свидетели на най-конспиративните теории, най-големите легенди, истинските истории и реалните ситуации, на много наздравици и много песни, но отговорът, който ще търсим, е само един. Какво се крие зад привидно щастливия повод? Вижте с очите Васил Илиев, Маджо, Гриша Ганчев, Баймиле, Фатик, Цветин, Пашата, Нарциса, Барона. Мислите, че сте видели всичко? Не, защото всичко тепърва предстои. Госпожица Майя, делото за Пенело. Съгласни ли сте да умрете за господин Георги Андреев Филиев? Да. Вие, господин Георги Андреев Филиев, съгласни ли сте да се ожените за госпожица Майя, делото за Пенело? Да. Имали привилегията да видят със собствените си очи най-сантименталния момент в живота на двама от най-коментираните в държавата. Тогава ви казахме, че това е само началото. Приказката за любовта, приятелствата и предателствата, за черните и белите страни на прехода, за гангстерите и добре облечените бизнесмени започва сега. Вижте я с очите си, защото всички други могат да си позволят само да говорят за нея. Всички гости вече са се събрали. Младоженците са заели мястото си пред жената, която ще изпълни гражданския ритуал. Дългоочаквания момент може да започне. Добре дошли на сватбеното тържество на госпожица Майя Пенелова и господин Георги Илиев. Вие, госпожица Майя, делото за Пенелова. Съгласни ли сте да се умрете за господин Георги Андреев Илиев? Да. Вие, господин Георги Андреев Илиев, съгласни ли сте да се ожените за госпожица Майя, делото за Пенелова? Да. Приятелите на Жоро демонстрират чувство за хумор във всеки един момент и го насърчават да настъпи булката, като по този начин покаже кой ще командва вкъщи. Георги и Майя полагат подписите си върху всички документи с усмивка и чувство на известна доза облегчение от поредния задължителен ритуал на всяка сватба, който вече са преодолели успешно. Обявявам гражданския брак на госпожица Майя, делото за Пенелова и господин Георги Андреев Илиев за сключен. Бракът е обявен за сключен и идва най-романтичният момент – първата целувка.
Веднага след нея е време за най-мечтания момент за всяка жена – венчалната хълка. Пръстен се дава за вярност. И когато дните на младостта и красотата отстъпят на очарованието на зрелостта и мъдростта, нека тази пръстени бъдат знак на доверието и привързаността ви еди. Хора, близки до двойката, категорично определят бракът им за сбъдната мечта, но едно народно поверие помрачава заветния миг. Венчалната хълка на Жоро се оказва малка и трудно влиза на пръста му. Поверие, което предизвестява фаталния край на брака им. Но докато това се случи, ще мине много време. Ще се изпият много чаши с шампанско. Ще се пролеят много сълзи. Някои от радост, други от безпомощност. Трети просто заради поредната, която се е амбицирала да завоюва сърцето на Жоро. Но то винаги е принадлежало само на една, на единствената – Мая. Церемонията е към своя край. Жоро и Мая са истински щастливи и се готвят да приемат поздравленията на своите приятели и познати. Като истински кавалер, Георги Илиев взима своята съпруга и я пренася през първото й препятствие в празничния ден – множеството стълби, които ги водят към залата за поздравления. Както традицията повелява, Мая и Георги застават един до друг, за да се поздравят с всеки един от поканените на церемонията. Плътно до тях е техния кум Румен Нарциса и съпругата му Фани. Тук е моментът да видите за първи път в телевизионен ефир родителите на Мая. Майка й и баща й скромно се нареждат до най-властните мъже в държавата, а до тях е и Венка, жената, която вдъхва живот на двама от най-митичните герои на подземния свят – братята Георги и Васил Илиеви. За да поздравят семейството, се нареждат хора от всички прослойки на обществото, от легендарни актьори като Павел Попандов до наследници на мастити милионери, като Мария Гръшнова, дъщеря на покойния Владимир Гръшнов. След края на гражданския ритуал, гостите се събират пред ритуална зала Триадица, а циганският оркестър ще бъде неизменна част от цялото тържество до ранните часове на сутринта. Мая спазва традицията и хвърля букета си, за да ориса коя жена ще се превърне в следващата булка. И точно тук съдбата изпраща поредния си прокобен знак. Букетът се чупи. Гледай какво прави, бе. Аз ти дам да се жени, че не е такова. Гледай какво на препадата. Кой е падна? Дръж. Той се разпадна. Гледай толкова. И студена, В моменти като този, никой не мисли за фаталните знаци на съдбата, но тях ги има. Те са тук. Макар и невидими за едни, те са плашещо предсказателни за други. Неизвестен детайл от съвместния живот на семейство Илиеви е също и този, че някъде година преди разстрела, Жоро и Мая сключили църковен брак в катедралата Свети Александър Невски. Ритуалът минал тихо и без шумотевица, дори без купон сред най-близките. Венчал ги е не кой да е, а лично патриарх Максим. Но да се върнем в 1994. Младоженците вече са заели местата си в своя автомобил и ескортът от лъскави коли, които за времето са били невиждан и нечуван лукс, се отправя към мястото на тържеството – митичният ресторант Мираж.
Място, което по ирония на съдбата ще се превърне в лобно за най-щастливия човек през този ден – братът на младоженецът – Васил. Историята продължава след минути. Сватбеното тържество на Георги и Мая Илиеви ще се състои в любимия им ресторант «Мираж», който е превърнат в емблематично място за силовите групировки – централата на ВИС-1 и ВИС-2. Специално за сватбата, изцяло ремонтирана е външната площадка пред заведението, която е превърната в красива градина. Още с пристигането си, Георги Илиев с изненада установява, че отвън има много по-малко маси, отколкото е разпоредил. Що много малко маси да За братята е въпрос на чест и достоинство да вдигнат сватба за чудо и приказ. Поканени са най-знаковите личности от българския подземен живот, а домакините са се зарекли да надминат и най-смелите им очаквания. Очаквания като тези на митичния Филип Найденов и Смет Тюркмен Шабан Баба, мъж, за който и до днес се носят легенди, покровител и личност с респект и име в средите. Но в този ден никой не е по-важен от жената на живота на първият – Мая. Определят я като жена с голямо сърце. Жена, която и на мравките прави път. Жена, която тепърва ще изгради характер копия на любимия си. Ще цитираме техни близки, според които те са били уникално семейство. Задължително на всички значими празници, без значение дали са лични или календарни, двамата са били заедно от сутрин до вечер. Жоро е държал толкова много на съпругата си. Връзката помежду им е била толкова силна, че единствено смъртта е можела да ги раздели. Точно както и става. Вижте как приказката продължава. Гостите да заповядат, гостите да заповядат. Какви гости, бе, колега? Има още. Дай, може да бъде да си горе тогава, колега. Али, мръзна булката, бе. Дето. Айде, уважаеми гости, и сега да бъдем готови за посрещане на младото семейство. Скъпи младоженци, Майя и Жорко, уважаеми кумове, уважаеми гости, добре дошли на това скъпо мило тържество. Нека от името на целия персонал при ресторант Мираж да ви пожелаем много радост, щастие, дълголетие и нека да имате плодовитостта на зайците, дълголетието на орлите и парите на всички наши банки взете заедно. Нека да ви пожелаем малко радост, щастие, здраве! И така. По стар български обичай с ядесно, тъй като не може в живота да има само сладости. То се започва вече хубостта от този ден прекрасен започва за вас. Само сладост! Аплодисменти, уважаеми гости! Жорко няма да го лъжеме, тъй като той вече достатъчно си излъгал и не се е излъгал. Куме! Айде, куме, сега да видим първо на булката. Женика. За здравето на малото семейство! На здраве! Чакайте, бе, чакайте, куме ще кажете. Куме, какво става? Горчи ли ти? Ма по-силно, куме! Горчиво е! Горчиво всички! Горчиво! Още едно! Най-романтичните моменти на Георги и Мая Илиеви продължават след рекламите по TV7. Прави истинска сензация, като за първи път показа публично кадри, пазени при строга секретност, цели 20 години.
Днес, само ден след празника на влюбените, ви направихме свидетели на най-емоционалните моменти от сватбата на Георги и Мая. Приказката продължава сега. Кончимо! Още едно! Браво! Браво! Достой във време! Браво, куме! Я сега опитай, куме, така. Трясни го, не бой се. Не горчи, нали? Браво! Не горчи. И така, уважаеми гости. Това е специалитета на заведението. Това е по стар български обичай. Който командва, той ще ритне чашата. Естествено. Браво, браво! Малко известен факт е, че покойният републикански и балкански шампион по борба е кум на над 50 семейства. С Мая ожениха Коко Динев и Анелия, а също и Маги Желязкова и бившия борец Борислав Желязков, Боби Манекени. Жоро много обичал да кумува и когато някой от обкръжението му тръгнал да се жени, настоявал да се изяви в тази роля. Кумството било един вид развлечение за него. Никога не парадирал с това какво подарява на младоженците. Никога не го е огласявал с цел да се направи неинтересен, но най-голямото удоволствие за него било да даде колкото се може повече. Приказката продължава и в следващия брой на Поверително от НЛ, когато главните действащи лица ще бъдат най-знаковите фигури на родната реалност. Васил Илиев, Маджо, Гриша Ганчев, Баймиле, Фатик, Цветин, Пашата, Нарциса, Барона, Златистия. Мислите, че сте видели всичко? Не, защото всичко тепърва предстои. Връщаме се на сватбата на Георги и Мая Илиеви, за да продължим с най-съществената част от всяко едно тържество. Покачването на градуса на настроението с покачването на изпитите литри алкохол. Нека обърнем внимание на музиката, с която се захранват силните личности от преди 20 години. На първо място сръбска. По време на цялата сватба някои от песните се повтарят по няколко пъти. Бате Злати! Сандокан! Пацата! И всички гости поздравяват новото семейство и желаят много радост и щастие с песента 100 живота! Песента не е 100 живота, 101 от мене, 102 от пацата. От Сандокана от пацата има 2 живота, 102 имаш. Yeah.
След рекламите ще видите много пари на сватбата на Георги и Мая Илиеви. След рекламите се връщаме отново в далечната 94-та. Днес ви показваме забавленията на едно от най-колоритните и важни събития в страната ни – сватбата на Георги и Мая Илиеви. Любимите песни на момчетата от андерграунда се изпълняват от Оркестър София. Естествено, няколко пъти се чува и любимата песен на Васил Илиев. Песен, превърнала се в химн за момчетата санцузите по време на прехода в България. Песента се казва Беден богат. Специално за Песните и алкохола разчувстват гостите на сватбата. Те си стават все по-близки. Вричат се във вечно приятелство. Правят неща, които по-късно отхвърлят с лека ръка. В името на бизнеса. Да, музиката е една от страстите на тези хора. Една от песните в комбинация с количествата алкохол е вероятна причина и за митичното прострелване на фатик на въпросната сватба. Край, който рано или късно застига хората, които ще видите най-усмихнати в този момент. Хора, които сега не спират да се забавляват и поздравяват младоженците, но след време съдбата ще преобърне плановете им. Ето и поредният герой, за когото много сте чели, но никога не сте виждали наживо. Маймуняка. Неговия ресор, ако така мога да кажа, че е имал ресор, е бил да той е държал наказателните бригади и основно се занимава между другото с крадени коли и след това издирване на крадени коли. Схемата е ясна. Крадат ти колата, обаждаш се и неговата бригада ти намира колата срещу съответния откуп. Той загива по един така професионален, ако мога да кажа, начин. Атентатът срещу него е много професионално направен. Бомбата е сложена в пощенска кутия, която се намира в входа на неговата приятелка, тогавашна. Вече не е с фолк-певицата Лия. Той е бил доста така желан мъж от това, което се чува от него, за него. Имал една съпруга, втора жена, те пък после са се разбирали, пък после нямат проблем с наследството му. Но това са малко в областта на легендите, но в крайна сметка фактите са следните. Маймуняка влиза в входа, бомбата гърми точно на нивото, на което се намира той
и след 3 дни той почина. Версиите са няколко от това, че Георги Илиев го е взривил. Това беше една от версиите тогава, колкото си спомням. Имаше версия, че са го взривили конкуренти, но основната версия беше, че той вече и не иска да играе по правилата на ВИС. Вече тогава се превръща в Вай Холдинг и вече той е старият куче, стария боец, който е излишен в новите времена. Друга знакова фигура, която присъства на тържеството на Георги и Мая, е баронът. Той е жив и до днес. Киро и барона поздравяват моето семейство! Искам да пожелая на неговата съпруга много щастие, защото единствено от щастието няма проблеми. Имаме ли щастие, нямаме проблеми. Барона е култова личност. Лично съм се срещал с него доста пъти в съдебната палата, тъй като той има доста дела. Между другото, моето впечатление от него, той винаги се шегува, винаги е с някакъв лав готов за полицаите, за прокурорите, винаги е необосновано винен, винаги е невинен, винаги показва колко му е ефтино са костюма или колко е скъп. Ма вижте сега тук, това струва 2000 лева, аз сега нямам за 5000 лева за гаранция. Така че той е доста култова личност, изглежда и атрактивно, както виждаме в сватбата, и пее доста добре. Така, пробва се да пее добре, виден участник в сватбата, още в забавлението. Барона, той се занимавал се, разбира се, с контрабандата, тъй като той е от Сливница. Неговото име е с баретите, в крайна сметка влиза няколко пъти в затвора, но напоследък, после по едно време е изчезнал от сцената. После се появи и се оказа, че е виден майстор на кредитните карти, дори получи присъда за такава дейност. В един момент, преди, мисля, че 2 години, се оказа, че пък държи едно незаконно казино на Опалченска в София. Сред живите днес е и Злати Златев Златистия. Човек, който дълго време остава в сянката на големите, но има какво да се каже и за него. Когато да се събудиш, радио ти потребва, аз съм за тебе, да знаеш, и ти половината да ти кажа. Казвам ти го направо. Аз съм винаги с тебе и ще остана с тебе. Златистия е също много интересна личност. Това е човек, който никога не можа да се задържи много дълго време на свобода. В момента той е в затвора в много тежко състояние. Той е жив, но е в много тежко състояние. Излежава присъдата за убийство. Уби бърдовчеци преди доста години вече. Той е много невъздържан. Той е човек, който се забърква в много неприятности, с много типове престъпления бил се занимавал. Бил е и по Западна Европа. Голяма част от тези момчета са били в Западна Европа, са занимавали там с кражба на коли в началото на 90-те години. Златистия последно си спомням една случка с него, когато влетя с джипа си в един санаториум, защото не искат да го приемат. Пак беше влезнал в затвора, но наистина той в момента, от това, което получаваме като информация, той е в Централния софийски затвор и много го е закъсал. Наистина здравословно е много зле. Той има проблеми с това, че бяха го пребили баретите, бяха му изпочупили краката и сега има много големи проблеми с краката. Мистерии и легенди има и около кума на тържеството – Румен Нарциса. Човек, чиято звезда е изгряла покрай приятелството му с първия. Но страстта към чужди жени по всяка вероятност е причината за неговата смърт. Наци се стана известна с това, че го убиха, да ти кажа честно, тъй като преди това много не се говореше за него. И когато го убиха, всички криминални репортери бяха много учудени, че той именно е бил на Жоро Илиев кум. Тоест това стана известен, това беше интересно и тогава, когато го застреляха. Застреляха го пред дома му, бяха го гонили в една уличка, бяха го простреляли няколко пъти и оказа се, че той не е умрял веднага, успял е да звънне на Георги Илиев преди да умре. Сега тук вече идва
легендата пак. Една от версиите е, че той се успял да звънне на Георги Илиев и да му разкаже, че хората на Мето Илиенски, друг виден висаджия, са го убили. Като версиите пак се раздвояват. Едното е, че Нарцисът, който е бил така плейбой и известен с така доброто си желание към жените, е имал вземане-даване с така близка до сърцето на Мето Илиенски жена. Това е едната версия. Другата версия, пак която е свързана с Мето Илиенски, е, че така, Нарцисът е оплескал една поръчка, една пратка с наркотици и е трябвало да плати за тази си грешка. Но интересното е, че Мето Илиенски изчезва 2 дни след убийството на Нарциса. Когато му се обаждат отдолу пред хода му, той слиза без телефон, нещо, което много редко се случва, без охрана, качва се в една кола и от тогава в неизвестност. Къде е, все още никой не знае. Едно от най-интересните приятелства, които се демонстрират на тържеството на Георги Илиев, е това между него и Маджо. Но с какво то е толкова знаково? Престрелката с Кармански, при която е стрелян Маджо, е януари месец преди сватбата. Тоест 3 месеца преди това. Тя е част от тази началната борба на групировките. Тогава Маджо лежи за известно време в болница, но се оправя. Интересното при него, че той се оказва един от най-хитрите и умните от тези хора, от тези момчета, от борческата гилдия. Той е един от създателите на СИК, както всички знаеме. Той седи на сянка, не е човек, който можеш да му извадиш нещо като данни. Аз съм го виждал с очите си един единствен път, когато той свидетелстваше по делото за убийството на Бай Миле, ако не се лъжа. Ако тогава мога да ви припомня, центъра на София беше отцепен, все едно ще гостува Джордж Буш, а не Маджо. Имаше невероятна охрана, така и никой не можа да даде отговор защо е нужда тази охрана, но имаше много сериозна охрана. Човека влезна, обясни каквото имаше да знае, т.е. той нищо не знаеше и си тръгна с усмивка на уста. Аз съм бабата Вайна, да видим тук баба какво ще казал. Огън! Само казвай! В епицентъра на купона е и легендарният Бай Миле. Човек, за който няма невъзможни неща и според градските легенди е пристрастен към колекционирането на ювелирни луксозни стоки. Човек, който намира смъртта си по особено жесток начин. Интересното за Бай Миле, който е на сватбата, е, че вече 18 години по-късно версията за убийството на Васил Илиев е свързана с него. Това малко хора го знаят. Предполага се, че Бай Миле е поръчител на убийството на Васил Илиев. Но то, разбира се, ако той е поръчител, нямало как да стане без съгласието на другите босове от СИК. Но това е версия. Тя най-вече е подплатена от това, че намерени са оръжията, с които са застреляни Васил Илиев. Това са хърватски автомати. Милчо Бонев Бай Миле е човек, който държи връзката с сърбо-хърватската мафия. Това е човек, който отговаря за ударните бригади. Така се говори. Неговото убийство беше като по холивудски филм, холивудски сценарий. В ресторанта в Славия, където той всеки ден така гостува, всеки ден си е там. Той е част от неговия вилет, така мога да го нарека. Влизат маскирани като полицаи и го разстрелват заедно с него. Мисля, че още 6-7 човека убиха. Влизат 12-13 човека с автомати и стрелят на месо. Просто като кучета ги бяха разстреляли. Много е интересно да гледаш тази сватба. Тези кадри са наистина много интересни. Аз ги обсъждах и с моите колеги криминалните репортери. Казах им, че съм гледал малко повече от тях. Завиждат ми, нормално е. Пак би ги гледал, защото всяко едно гледане ще даде нови детайли. Следващата събота историята продължава точно в 22:30, когато ще видите как вече познатите ви герои устройват небивал пир, купон, за който 20 години се носят какви ли не легенди и който много хора са се опитали да преразкажат с думи, но никой не е виждал с очите си.
Историята продължава след минути, поверително от НЛО. Журналисти са се опитвали да пресъздадат атмосферата, събитията и да преразкажат със собствени думи знаковите моменти от нея. Но всичко това е било безмислено и на вятъра, без автентичните кадри от празненството. Кадри, с които само поверително от НЛ разполага. Кадри, запечатали една епоха. Епохата на култовото място за силовите среди – ресторант «Мираж». Мястото стана емблематично най-вече с убийството на Васил Илиев. Той е убит на 200 метра от ресторанта. Това е неговата хасиенда, неговия дворец, мястото, на което те прекарват времето, където приема своите гости. Другата групировка на СИК има друг клуб Аякс, в който се събирали на времето момчетата. Там са били и купоните, там са идвали на аудиенция при големия, при Васил Илиев. И политици, и журналисти са отивали за интервюта, и бизнесмени, и шоумени. Той е бил доста, от това, което знам за него, доста така ларж човек с доста голяма душа и това е бил любимец на доста хора с типичната за това време прическа, както се казва, футболно кече. Както виждаме на сватбата, това е много модерна прическа, плюс пясъчната коприна, но времената са били такива. Там са пели всичко, сигурно най-известните певци от това време, разбира се, свързано най-вече с поп-фолка. Радо Шишарката, тогава излиза култовата песен «Ой, тигре, тигре, имаш ли пари?» Говори се, че тя е написана именно за Васил Илиев. Там пеят и Еми Стамбулова, и Лия, която пък от своя страна е любима на един от приближените на дясната ръка на Васил Илиев, Димитър Димитров, Маймуняка, и него го има на сватбата, може да го различиме много реално и той не е между живите. Между живите не е и легендарният Филип Найденов Фатик. Име, което и до днес респектира, дори и само ако бъде произнесено на глас. Филип Найденов Фатик е роден с сребърна лъжица в устата, както казват хората, тъй като той е син на големия Фатик Исмет Шабан. Много важно да кажем какво означава Фатик. Фатик означава човек, който отваря всички врати. Името е измислено за бащата на този Фатик, на Фатик, който виждаме на сватбата на Георги Илиев. Той също се занимава с борба. Бащата на Фатик е много култова личност в андерграунда. Това е човек, който е разработил и превърнал каналите за контрабанда на наркотици, основно на амфетамини, каптагон, на оръжие и на тем подобни стоки за арабския свят в държавна политика. Ако нашите зрители не знаят, контрабандата на тези забранени стоки са били държавна политика преди 1989 година. България е изкарвала пари, валута, именно по този начин. Изнасяли сме амфетамини и оръжие за арабския свят. Именно това била ролята на стария Фатик. Тъй като сина му се е ползвал с привилегиите на всички, каквото може да бъде един високопоставен човек в тогавашната държава с орден, награждаван от тогавашния Министерски съвет, той е с възможности за всичко, което иска да направи. Първоначално данните са, че се занимавал с внос на крадени автомобили от Западна Европа и износа им за арабския свят. Това и в момента е много доходосен бизнес. Интересното е, че той по-късно се оказва и човек, който стои на върха на контрабандните канали на амфетамини. Именно това може би му взима и живота, тъй като други хора искат те да притежават този ресурс, който генерира този канал. Той е човек, който е бил на върха на тази пирамида. Да го видя, както на тези кадри в действие, за мен е наистина нещо невероятно. Така гъдъл е, защото тези хора сме си ги представили само как изглеждат наистинско. Аз съм и бил и по-малък, когато те бяха в разцвета си, за мен те бяха легенди като имена. Много интересно е на сватбата това, което се случва с неговото прострелване, прословутото прострелване на сватбата на Георги Илиев. Фатик, който е по-зле изглеждаш от другите момчета. Трябва да си го признаем, че не е пръв хубавец. Може да има пари, може да има всичко, но не е пръв хубавец. За разлика от Георги Илиев и от Нарциса, и от Васил Илиев. Фатик изглежда като един чичко.
първоначално не мога да повярвам, че наистина се е случило това нещо. Тъй като съм чувал легендата, но когато го видиш с очите си е съвсем различно. Аз мога да го обясня така. Момчето, което изглежда по-зле от другите, трябва да се докаже. Трябва да покаже кой е големия на сватбата. Защото ако гледаме невербалната комуникация между отделните гости на сватбата, всички прегръщат Георги Илиев, мазнят му се на него и на Васил Илиев. Но Фатик е човек, който стои на страна, човек, който респектира всички. И в крайна сметка той, за да покаже, че той е големия и че може да направи нещо, което другите не могат да направят, се прострелва в ръката. Аз си го обяснявам с това, че това е човек, който е имал всичко и в крайна сметка, за да се докажеш пред тези момчета, защото те наистина са момчета, които при тях всичко е първосигнално в този момент, само нещо първосигнално можеш да направиш, за да се докажеш. Показали най-важното. Как и с кого се забавляват те. Вижте с очите си една такава легендарна вечер. За поредна седмица поверително от НЛ ви представя най-знаковото събитие на андерграунда на България – сватбата на Жоро и Мая Илиеви. Този път ще станете свидетели на един грандиозен пир. Как пируват и се веселят големите в страната през далечната 94-та година. Митове ли са замерванията с пачки с банкноти на музикантите? И кой забавлява подземните босове? След официалностите по подписването на брака между главния и Мая, идва ред на началото на забавленията. Ще видите части от култовия спектакъл, сътворен от най-популярните актьори за онова време. Иван Балсамаджиев, Август Попов, Камен Воденичаров, Павел Попандов, ръководени от конферансие номер 1 за онова време, Милдрак Иванов. Добър ден, уважаеми дами, омъжени и свободни! Здравейте, хубави момичета, винаги в Мираж модни! Здравейте, официални гости, шефове и секретарки! Здравейте, врагове явни и тайни, сиерджи и клюкарки! Здравейте, инженери, словослагатели, мислители, ръководители, главни счетоводители на женски и на мъжки сърца, отровителки и отровители! Здравейте, борци, рекетьори, тарикати, сенабате, мил, приятели и познати, дами и господа! Добре дошли на събитието на годината в Мираж, сватбата на Жоро и Мая! Радвам се, че сте си изволили правото да бъдете на тази сватба. Приветствам всички наши гости в лицето на граф Сандокан от Добрич, в лицето на Юрката от Варна. Той Жоро нямаше осложение, но трябва да знаете, на 8 май да кумува на бацата. Бацата е той е тук. За тези, които не познават бацата, това е господин Христо Арсенов, шеф на нашия варненски клон. Уважаеми дами и господа, тук всеки е някой, ако някой не е някой, той просто не е тук. Ето, виждам и Дани графа, малото поколение също е застъпено. Да не ни каже Райко как кара от ритуалната зала до тук, с какви завои. Но така ли е, че след като сме събрали най-свестните, най-красивите и най-платежоспособните хора, искам да ви кажа, че керван си лае, кучетата си вървиме. И така, уважаеми дами и господа, всичко, което трябва да се случи, ще се случи в следващите минути, защото младоженката има отношение и то положително към шоу-бизнеса. Нея роднина е един от великаните на шоу-бизнеса, господин Павел Поп Андов. Да не говорим за положително отношение на младоженца и на комата Фани и на кома Румен. Всички обичат това, което и ние обичаме, защото сме събрали да се забавляваме, а не да се притесняваме. Следва, разбира се, много музика от оркестъра, който е любим на силните от онова време. Оркестър София. Гласове извиват любимият певец на Васил Илиев Цецо Ярето, Монтето, Славка, Мариана. Уважаеми гости, и сега искам малко да имате представа поне за оркестъра. Това е група София, която е от 25 години заедно.
През последните няколко дни изчетохме десетки предположения и догадки за това дали самият Слави Трифонов е пял на ушенце на Георги и Васил Илиеви и е забавлявал гостите им. И в този момент ще разбием поредния журналистически мит, създаден от колеги, които само са чували, но никога не са виждали автентичния запис на сватбата. Да, наистина легендарното предаване Куку и неговите звезди присъстват в програмата на сватбата, но не и самият Слави. Вижте кои забавляваха гостите. Така, разбира се, това, което ние притежаваме е най-доброто в живота. Затова най-доброто шоу на българска телевизия се нарича едно шоу, което е Куку. Уважаеми дами и господа, имам удоволствието да ви кажа, че отгледах едни млади лъвове, заради които и утре до обра знам, че те ще ви веселят много качествено. Затова позволете ми да ви представя моя брат, колеги и приятел, Куку новинара, господин Камен Воденичаров. Нека да чуем сигнала на една редовна рубрика. Добър вечер, момичета, как сте? Да, казваме добър вечер, защото ми гледам, че може би не са от нощи. Благодаря. И така. Добър ден, уважаеми дами и господа. Вие сте с дневните новини на канал 1, Ефир 2, Озон 3, Педал 4, Шанел 5 и Печката на 6 на Българска национална телевизия. Искам да ви представя новина номер 1, която беше разпространена от всички световни агенции, а именно CNN, NBC, CBS, Ace of Base, CC Catch, ACDC, BBC, C Forever, Young Only You, My Heart Because the Word in the Children. Новина номер 1 е, че посланникът на Съединените американски щати в България, господин Уилям Монтгомери, се обадил по телефона на председателят на българския парламент, господин Александър Йорданов, и му е казал, чета ви дословно следното: много си тъп, много си прост. На въпроса на господин Йорданов защо, той отговорил много просто: защото не си на най-щурия купон на най-красивата сватба на Жоро и Майя в мира. Ето за това. Скъпи приятели, аз съм нашия опис с нашата партия. В нашата партия опис е в Хемо, всички го знаят, даже и Васко Илиев. Аз запомням по-скоро да ви казвам. Какви сте едно спонсор на мероприятието? Браво, много да. След това ще говорим. Че на детската градина токо дари паметина петичица весела ще светят като кружки. Светят като кружки. Светят като кружки. От балкона нашата песня полетяха като мъка. Не бъдеш погледни. Сане на пипия. Сана на пипия. Шкумбата, разбира се, в качеството си на най-добрият певец-имитатор, също е дал всичко от себе си, а неговият репертуар е доста богат. Директно включвам разговор от Италия, площад Свети Петър, Рим, където нашия артист Петър Слабаков беседваше с Адриано Челентано за новия им филм. Нека тихо надникнем и чуем нещо от техния разговор. Сеньор Слабаков, редутоменте non te volare sulle bacche di voglio bene sulle treno. Разбрахте, бе. Значи се катериш на влака и се суркаш отдолу. Мено, няма volare sulle bacche di voglio bene sulle treno. Разбрахте, бе. Значи се катериш на влака и се суркаш отдолу. Мено, няма но. Идвам аз по план сценарий и те спасявам. И отиваме в кръчма да почерпиш по случая. Ще пинем по-нашенски по една ракия няколко пъти. И като се кавардисаме, ти запяваш. Той аз като пина и аз пия, ама теб да слушат хората. Си, няма си. Си пи, запявай, на втория куплет ти ще пиеш, аз ще пея. Ели воле жусно, ста се нама. До каква степен са били харесвани гостите на сватбата от артистичния ни елит по това време, е резонният въпрос, който всички се задават. Ето до тази степен. Добричкото училище град Сандоград, който иска да поднесе своите материални стимули.
Пари като вестници, да те замерят с пачки. Това са словосъчетанията, които са останали от тези пиршества на плътта и страстта. Братя Васил и Георги Илиеви, за първи и последен път заедно, един до друг. Ево да не снима тук вестни спорт. Давай, друг път няма да има такава. Най-емоционалните моменти от сватбеното тържество на първия. Кадри, които бяха най-строго пазената тайна на близките му в продължение на 20 години. Настъпи моментът, в който ще ви запознаем с някои от най-култовите персони, присъствали на знаменателното събитие. Личности, които се превърнаха в прототипи на култовия сериал Под прикритие. Вижте истинските герои с истинските им имена и лица. Хората, които написаха подземните войни на България. Вижте кои са те. Дори към този момент тези бият и футболисти. Това са групата основно, които са били в специалното училище на така наречените олимпийски надежди. В тази група влизат Васил Илиев, Георги Илиев, там е бил Илия Павлов, Фатик е бил, дори е тренирал там Иво Караман. Много добри колегиални отношения да имат помежду си и са готови на всичко. Те са готови на всичко, за да успеят. Така са възпитани. Това им е дал в спорта. Това са научени годините, в които са били по-малки. И когато стават вече на по 20 години и се оказват излишни, реално те няма какво друго да правят, освен да влезнат в кривия път. Защото те са, разбира се, са насочени към този крив път, не се го избират сами, тъй като в крайна сметка никой не може да стигне до тези висоти на престъпния свят, в който достигат Васил Илиев, Георги Илиев, без да имат кукловоди зад гърба си. Кукловодите обаче винаги стоят в сянката на тези момчета. Мъже с власт и пари, които осъзнават, че сега е моментът да реализират удара на живота си, като използват смътната политическа обстановка. И въпреки това, догадките и предположенията за техните имена не спират и до днес. Спекулациите и легендите са много, като се започне от червените генерали и се стигне до чуждите служби, но в крайна сметка има хора, които стоят зад Васил Илиев, зад Жоро Илиев, зад Марджо, зад Маргините. Те са в тайна, по принцип. Някои имена се появяват, самите имена отричат, като кажем генерал Любен Гоцев, който е спряган за мозъчният център на мутрите. Той самия отрича, казва, че познавал ги, че са му приятели. Но реално тези момчета получават позволение от хората в задкулисието тогава. Хората с парите. Това са хората, които между 89-та година, началото на 10-та година имат пари. Това са хората от номенклатурата, хората от държавна сигурност. Тези, които имат достъп до ресурсите, за да могат да ги подадат на тия момчета и те да могат да ги развъртят. Но защо точно братята Георги и Васил Илиеви са в епицентъра на нещо, което в най-скоро време ще се превърне в страховита организация? Или казано с други думи, силова групировка, от която трепери цяла България. Те са върбувани, те са избрани, тъй като не всеки от тях става за тази работа. Между другото, Васил Илиев е един от най-добрите избори. Васил Илиев, според легендите, защото той е легендарна личност, за него повече са легендите, колкото фактите. Той е бил наистина за борец, е бил много интелигентно момче, интересувал се от много неща. И той не случайно е бил избран за да поведе бандата или групата на борците. Това му довежда, между другото, и му след това води, разбира се, негативи за него, тъй като реално той е убит една година след сватбата на Жоро Илиев. Реално кадрите, които виждаме с него на тази сватба, са едни от последните, които може би са снимани с него, тъй като му става една година живот. И основната версия, която така е в разследването, между другото трябва да кажем, че другата година изтича абсолютната давност, затова престъпление няма да бъдат търсени неговите убийци повече, не че са намерени, но в крайна сметка това, което го убива според разследващите, е това, че той опитва да скъса синджира, да опитва да играе самостоятелно, опитва се да налага своите правила и да не се съобразява с правилата на хората, които са го избрали да бъде такъв.
спомниме, имаше едни така интересни трибуквени групировки точно в този период. Те тогава и възникват, когато е сватбата на Георги Илиев. Първоначално всички са заедно. Това се вижда и на сватбата. Георги Илиев прегръща Маджо, за който ние знаем, че са били непримирими врагове и конкуренти. Там е и Пашата, който също е смятан за конкурент на Георги Илиев и Васил Илиев. Реално първоначалните им дейност е свързана с най-обикновен рекет, с проституция, с хазарт. Това са основните престъпления, с които се занимават групировката. Интересен е факта, че кукловодите им дават на борците, ако така може да бъде събирателен образ на тези момчета, им дават възможността да се изявят по време на югоембаргото. Там са хиляди интересните истории с това как тогавашният вътрешен министър слага уръдия на релсите, за да спре композицията да не премине. И в крайна сметка най-интересният факт от всичко е, че тези, които трябвало да охраняват, тези, които трябва да отговарят за стоката, решават, че ще играят самостоятелно. Това са първите капитали, които набират бригадата на борците. Това е генезисът на групировките в този момент. Това е 92-93 година. Тогава се раждат Георги Илиев, Маргините, Васил Илиев и другите. Но да се върнем на сватбата, за да се вгледаме внимателно в основните действащи лица, защото липсват някои парчета от големия пъзъл на андерграунда. Кои са те и защо не са част от най-знаковото събитие за тези среди през ранната 1994? Когато гледах кадрите, се мислех, че ми липсват няколко от ключовите имена. Димата Руснака и Маргините. И когато почнах да нареждам пъзела, разбрах защо ги няма. 2 месеца или 3 месеца преди това е култовия сблъсък пред Дескрим. Това е началото на гангстерската война в България. И полицията обявява за издирване Маргина, Димата Руснака и Димитър Джамов, ако не се лъжа. Именно те не присъстват на сватбата на Жоро Илиев, именно по тази причина. Те в този момент са в Гърция, бягат от правозите групировки. Тъй като държавата отказва да регистрира охранителния бизнес на ВИС-1 на Васил Илиев, той създава ВИС-2 като застрахователна фирма. В същото време Маргина, Маджо, Димата Руснака, Пашата и другите създават конкурентна групировка СИК. Всички знаем и може би си спомняме как се слагаха стикерите по заведенията и какво представляваше застраховането. Застраховането, да обясним тези, които са забравили, представляваше ти искаш да работиш спокойно, значи ние получаваме едни пари от тебе, за да работиш ти спокойно и никой няма да закача и ние няма да закачаме. И така всички от малките магазинчета квартални до големите, които можеше да има по това време, се отчитаха на тези момчета, да не говорим вече по морето, където всички заведения се държаха именно от групировките. И то между другото се говори, че групировките на Васил Илиев в началото държат цялото море, дори са изтласкали конкурентните групировки от Русия, от Малка Одеса и такива. Тем подобни афганистански ветерани и въобще руската мафия. Много от присъстващите лица на сватбата вече не са между живите. Ще разберете всичко за всеки един от тях, когато се върнем към най-знаковото убийство, това на самият Васил Илиев и най-легендарната история, която се е предавала от уста на уста години наред.